Master of Puppets. Това е Маймунджалък, дами и господа. Ето го главния герой. Кой си е, бе? Кой си не се смее така, бе? Хората гледат, че правим реклама с тебе. Вижте какво прави човека на пънк. На пънк! Това е по-го ли е? По-го на лента. То или се надръсва, или е залюхав. Подмишница нещо. Джа, дами и господа, това най-големия хипар на всички времена. Това ненормално хипи участва в мюзикълът Коса, но се пострига.